хора, днес си гледаме Майнкрафт и така нататък просто. Ароус, върни се! И аз ще записвам. Окей, добре. Гледайте хора, бля, бля, бля. Сега просто да сбъркаме. Ау! Така, стигаме за Майнкрафт и ни пъкне. Супер смет! Оле! Сега на Майнкрафт. Е! Тук е спорта. Оу, мамо! Баста, боже. Да отлитаме на юг! Чакай. Чакай малко. Една секунда, хора. Само една ли? Добре, едно. Мина ли? Сега не запитам. Оу! Оу! Не мина една секунда. Аз ще търгувам. И пак. Трябва ми ватрило за това. Нали? Да. Добре, чакай, че я завърш. Добре, хора. Сега трябва да си довърша басейна. Как ти басейн? Ами първия басейн за целените, дето си съвички ще плува. Кво ще плува? Ще плува целени басейна, обаче съвички. Ама как? Не, бе, съвички, аз ще спам на целени. Еми, ох, аз помилих, аз чух, че ще спомнеш басейн в Селнин. Басейн в Селнин. Това не е нормално. Нормално е. В мечтите ти. Не, реално не е нормално. Защо има лава тука? Не се рез... Гадост! Малко по-тихо, господин Джо. Защо? Тука? О, да, тук пише с тишина. Да! Тишина заради клипа, нали? Не. Всяко пак падне, се сплюя камъчето. Как па да скоча тук? Три. Вижте, опа. Дай ми твой. Къде сега бите за Бога? О, не. Шупих погрешния начин. Гъби. Ау, вода! Пак ми гъби. А! Това е! Мериш ли на дъвка? О, тук ще е сплюх една. На хора са май не и мериш. Виж, айран и кол. Басейн ли? Басейн ти? Да, сериозно, аз правя басейн тук. Басейн за кокошки. Емералд по масата. Нали? Тук какво пише? Нищо. Намерих я! Дай ме. Ами не мисля такива, че става малко тъпо. Кое? Ами да правим такива клипчета. Добре! Ако ви е тъпо, просто напишете. Ома! Защо? Мен е. Какво? Малко. What? Сам. Не ти говориш много координирано, ама... Какво? Влезах в грешната врата просто. Ще ти дам едно браво! Това е ясно. А, ещо браво. Ти какво правиш? Обе, аз съм много зле. Не виждам тази мини стълбичка. Само да кажа, Иван Иванов е супер досаден. На мен ли го викаш? Не, на тези, които ни гледат. Е, сега на мен ми го викаш също, бе. Ще ти дам едни подробности. Ти ги дадох. Обе, ще ли дам един шамар. О, Иване,
Ако гледаш това, харесай го, защото си е вярно. Това нямаше смисъл, ама айде. Има, да го хареса поне. О, забрави! Просто ще сложа TNT. Ай, Иване, не ми се смейте, дека ми е слаб, понеже твой е по-слаб. Нали? Ти използваш за Бога трите скелетчета. И не ня... И има мега минимум. Не много знаете. Дю-дю-дю. Нали знаеш, че ще го доведа? Да, да, но... О, майко, аз... Имаме проблем. И ако някой, който познава Иван... Да го фрасна в лицето. Тоест, скелета Иванов. 4-8-5. Добре. 5. Това става общо 95, така че тихо. Не знам как на цифрата. Е, знам. Про... Ау! Този както се атакува! И в кой свят играеш? Някакъв си. Има там чест. Еми, немай проблем, че са затворни очи го на избрах. Добре, този както смитва на нервите. О, май му! Както се те нави, така ли? Ще ти да! Както се ли те нави? Помилих, че казваш, че както са ме на ти. Нацъкаме. Скоро ще О, не, това е лошо. Питам доста. Че тук тя често няма нищо. Позапет Иван Иванов. Иван. Как се да си късто пъйди в това Ама все още си е така, бе. Е, да, да е много душа. О, не. Рая, виж, най-лесно да минеш. Да, виждате. Някой има ли вода? Този се... Мина песока. Този се казва Master of... Master of the... А, забрави! Master of the game. Не, така. Master of the end, май. Лизам с теб, любовнико. Кавички. Защо ви знам на кой говори? Не на тебе. Съзнавам го! Е, а! Наби ли листала? Мокни. Ако говорите на мен, ще да избягам. Аз бих повърнал. Да, я. Ти си гадна, нагла и да не казвам това друга. Не си! У, има чест там горе. Честове. Здрави на тях. Оче, и там е аз един шамар. Не бъде да гледам. Е само юрта. Изи! А та... Забрави! Няма да съм на изи! Оле! А на какво ще си? Написал! Минах мапа! Защо има глави тука? Аз тук откъде да знам, не отговарям за мястото на главите. Напротив. Ти си създала глава. Това на удите хора. Чакай, знам какво да направим за финале. Оле, те не кика си метнах. Добре, ще умра. Ей! Ау, ударих се с поизън. Помощ. Некой да спаси баба Русия! Баба Русия? Отивам да изписвам парата! Не бива да влиза, ама трябва да излиза! Чули го? И още как? За жалост, да, нали? Вие дано не сте го чули! Деда, можехте да го подушите? Ако можехте да го подушите... А... Чакай! Имам добра идея! Имам добра идея за финал! Тига де! Една секунда отново! Но! Рая! Виж! Направих усмихнато лице! И сега ще има бум-бум с бизнеса!
разплюя на петите. О, едно малко лисице, толкова си направи. Това е недопустимо. Трябва много. Много. Yes. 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 Мяу, мяу, мяу. Тихо, о, хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи. TNT! Още! Отивам да взема още. Ди-ди-ди-ди. Ако има. Майка Русия. TNT? Върнах се! Някой бобо ми звъня. Откъде долетя TNT? Не! Няма TNT! Той маха! Рая, прекалих ли? А? Кажи ми! Това са два стака! Тетери папая! Тетеретерета! Добре, сега трябва да сплю на петите. Да гледаме шоуто. О, не, мамо! Рая, разруших мапа. Не хубаво. Добре, това е странно. Към друг мап. Първо. Рая, чуй. Ми това, айде, аудио. Бере на папая! Парапатата! Бадера папая! Чули го? Това е да, аз не мога да си влезна. Не знам какво е това. The cold ли cold? Това е странно. О, не, това е тъп. Ти въобще снимаш ли, Рая? Не. Ще намеря мапа. Така. Дай колко минути беше? 8. О, мага, аз мога. Аз мога да хода? Аз ще правя по няколко епизода. Понякога. Откъде? Това няма да оцелея долу. Не, натам? Абе, трябва натам да хода. Оцелей! Рая, ще се зареждаш ли телефона? Ще получа инфаркт. О, мага! Скоро ще ми пише... Скоро ще ме кикнат и ще пише. Твърде много умряхте. Маните са от тука. Бабая! О! О! Ето! Ще се гръмна за патрони... Ще се гръмна с патрони за глиган. Окей. Дай първо патроните и глигана. Да се изпусна парта. Ама няма да излезе. Ако иска да влезе. О! Успях! Успях! Мами, но свинче. Оф, не знам на къде да хода. Папая! Този мап ще ме разгуби! Нема!
разоряваш. Така. Бачки. Бачки, като готвачки. Рая готвачка. Поне съм по-хубав готвач от тебе. Напротив! Гамов пакор. Гамов пакор. Не мога да се тъка това. А ще ти дам един. Къде съм аз? Кой знае къде съм? Папая! Тука? Тука ли е? Към сървайвал! Колко минути? За две? Почти две. Една. Две. Там е зарядното, бе. Там е зарядното, Рая. Папая! Мамо, какви джампове трябва. Трябва да тренирам 5 дни. Няма да падам там. Няма да успея, ама ще успея. Жив съм! О, айде! Ще успея да стигна. Успях! Чакай. Жив съм! Кой знае? Ако има още скокове, ще... Минах го! Сега се започвам отново. Всичко. След малко. 5 години по-късно. Този мап ми идва в повече. Ще ти дам един шут. Твой да рънс. Рънс? Да рънс? Близам. Дай да. Много същество. 35% батерия. Но, но, но. Къде съм? За... Къде ме води това? Това аз какво беше съм хванал? Аз съм хванал нещо странно. Защо съм хванал овца? Някой да ми помогне. Не се чувствам добре. Хванах три неща едновременно. Някой да ми помогне. Мари, овцо! Овцо! Мари! Този мап е доста сбъркан. Дайте ми дърт. Че е смотан ли? Дайте сбъркан. А, сбъркан. Мислих, че ми казваш, че е смотан. Той самия се е бъркан. Бъркан яйца! Кой иска бъркани? Не знам защо.
Мирише ми на пица. О, защото имаме пица. Махам си хранката по стана. Че кой го иска? Оп, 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 майко, майко. Та, ба, та! Този баб е много... И така нататък. Какво сега на майка? Кукуряк. Да, и това. Аз да не съм ти тук, а просто ще се видим в другия мап. Здравейте! На друг път. Има много животни, ама друг път. А, тъй. Аз се надавам да е писал. Защо има печка тука? И гъба! Откъде знам? Както и да е, просто ще тичам. Тук е целта е да тичам. Е, махна какво. А пълнем се, уоу. Погледни този свят. Уоу! Твоя свят е само бедрок, почти. Дай ти целия да е бедрок. Добре, я ти стана. Как се бавиш в лукър? Твърде опасен за тебе. Казвай! Ти как не знаеш как се прави уитър, бе? Не помня, казвай! Взимаш глава и готово. Слага си я на главата твоята и казваш, аз съм голяма птица. Каква глава? Уитър. Уитър. И казваш, че имаш проблеми с мехура. И си уредена. Ла-ла-ла-ла. Аз танцувам. Клепен на пейта. Та-та-та-та. Не става така. Жалко. Айде. Коли ден? Не знам. Знам, ама няма да ти кажа. Кажи какъв камък. Еми, дори не е запътен от камък. Ама с какво е ден? Ми и с пясък. Пясък. Пясък е. Soul sand, ако знаеш какво е. Там от нодера, бе. И тада. Тъпо момиче. Просто мятам ендер пак. Ендстоун. Давам ти шапка. Ендстоун, бе. О, не! Упс, обърках пътя. Това е лошо ли е? И се качих на него. О! Да, определено се качих. Не знам откъде взех перлите, ама помагат. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. О, не, ти си луна! Не видаш ли какво правиш, бе? О, я ще направя после това. Слав Богу. Мне как се прави? Ми взимаш тиквата на уитъра просто. Шът. Шът. Чат! Ай, имам половин живот! Слагаш глава на уитъра и си готова, бе. Да, да. Ти не си на изи, бе. А, да. Много си зле. Няма да и стане ни един от тях сега. Да, сега. Ти си откачила. Няма да успея. Дори е первата няма. Грозно си, нали? Не, това е проблема. Оле!
Оу, направих бела. Нагла бела. В Майнкрафт. Изтрих нарочно нещо. Какво правя? Нищо особено, а ти? Нещо. Easy, always day, flat. Сега да направим 10 милиона луитера. Йей, сега да направим 10 милиона луитера. Сега да се направим уитъри. Не. Така. Чува се странно. Чува се странно и се чупи странно. Този пясък се държи във въздуха. Какво ти става, бе? Рая, виж, виж, бързо. Виж колко литъра ще направя. Рая, виж. Рая, виж. Рая, гледай. Нямаше и нужда да слагам малко здей. Още 3 литъра. Това прилича на дупа. Това няма да мине добре. Пращу! Не! Гулкото ми прасе! Не, чудовища! Не или чудовища? Зелената никой няма да знае. Никога не е. Омага. Да.
мога да мърдам. Не мога да мърдам. Не са 50. Само 1000 са. Добре, айде. Трябва да излезе от тук. Да ти напишеш от тези минути. Да, знам. Ама, аз ти пъча на клипа с това. Осъзнаваш, че аз ти пъча на клипа с това, нали? Чак сега ли го разбираш? Добре, чао хора! Хойци, мамици!